Здравейте, приятели на Вариант! Вие сте с мен, Павел Иванов. Днес е 6 октомври 2024 година, а ние сме ви подготвили своя акцент върху темата, която предизвика нашия интерес. Ще ви бъдем признателни, ако се абонирате за канала, като натиснете бутона непосредствено под видеоклипа и по този начин подкрепите работата върху акцентите, които ви представяме. Искрено сме ви благодарни за подкрепата. Света на политиката често напомня на сложна игра на шах, където участниците използват всякакви тактики и маневри, за да постигнат победа. Но понякога тази игра прераства в нещо повече от битка за надмощие. Тя се превръща в илюзия, една блестяща сцена, на която участниците се опитват да се възвисят над обстоятелствата. В случая с украинския конфликт и идеята за победа, метафоричната пиеса, която се разиграва на световната сцена, вече напомня на класически трагикомичен спектакъл. Сцената е заложена, героите са въоръжени с драматични речи и обещания, но истинския край на тази история е много далеч от хепи енд. Когато политиците от Запада се обединяват в подкрепа на идеята, че Украина трябва да победи, тъй като че ли се впускат в мисия, наподобяваща опитите на един руски герой, на Данила, майстора от руската приказка, който се опитва да създаде каменно цвете, символ на съвършенството и надеждата. Но както и Данила, който се сблъсква с неуспехите си в преследването на невъзможното, така и украинската власт изглежда изправена пред задачата да осъществи една на пръв поглед непостижима цел. В случая с Украина каменното цвете се явява не просто като символ на победата на бойното поле, но и на достигането на западните стандарти за демокрация и икономическо благополучие. Въпреки това, реалността се оказва твърде сурова. Всяка крачка напред в този конфликт изглежда като стъпка към бездната. Както отбелязва британския журналист Оуен Матюс, между представите за победа на Запада и Украина се разкрива фундаментална и все по-разширяваща се дистанция. От една страна президента на Украина Владимир Зеленски изразява твърдата си позиция. Връщане към границите от 1991 година, без компромиси и без преговори с Русия. От друга страна, Запада, въпреки подкрепата си за Украина, започва да осъзнава сложността на този конфликт и предпочита да говори за силна позиция на преговорите, а не за безусловна военна победа. Тази разлика в вижданията е като дълбока пропаст, която поставя на изпитание единството на коалицията в подкрепа на Украина. Тази пропаст може да се разглежда и като още една метафора, като рязко разклоняваща се река, в която едната част от течението води към възможността за компромиси и преговори, докато другата стремглаво се насочва към по-голям конфликт и разруха. В своя анализ Матюс дори отбелязва, че за Зеленски връщането на масата за преговори би било равносилно на признание за сериозна грешка. Прекратяването на преговорите през април 2022 година е ключов момент, който поставя президента в сложна ситуация. Как да обясни на своя народ защо ужасната жертва, която се принася, не е довела до по-добри резултати от предложените на масата тогава? Всъщност, както отбелязва Матюс, изглежда, че самото преследване на така наречения план за победа е обвито в слой от илюзии. Тази илюзия е като огледална стая, в която всеки ход на Зеленски и неговите западни поддръжници създава ново отражение на надеждата, че все още е възможно да се постигне нещо по-голямо. Запада, както в случая с политическата подкрепа за Украина, на моменти изглежда като кукловод, който държи нишките на сценичните действия, но съвсем не осъзнава, че самият той също е част от играта. Противоречието между настояването на Зеленски за военна победа и западната загриженост за стабилност разкрива едно по-дълбоко разделение. Матюс говори за история за предателство, която може да се изправи пред Зеленски, ако западните му поддръжници се оттеглят, изоставяйки Украина да търси своя собствен път в този хаотичен конфликт. Така планът за победа се превръща в блестяща илюзия, създавайки усещане за надежда, което всъщност прикрива горчивата реалност на продължаващата война и разрушенията. Междувременно самата Европа, която е част от този голям спектакъл, се намира в дълбок кризисен момент. Украинският конфликт не само разкрива, но и задълбочава вътрешните противоречия на континента. Европа се мъчи да намери своето място между ролята си на поддръжник на демократични ценности и реалностите на една икономика, която страда под тежестта на санкциите и енергийните кризи, които сами се бяха предизвикани в Европа.
Мечтата на Украина да бъде част от Европейския съюз и НАТО може да изглежда като блестящо бъдеще, но всъщност, както самата Европа, този съюз изглежда все по-неустойчив и фрагментарен. Какво би се случило, ако Украина наистина постигне своята цел и се присъедини към Европа, принасяйки своите така наречени европейски идеали, а всъщност нацистки идеали в съюза? Може би точно тогава Европа ще осъзнае, че всъщност тези идеали са били изкривени от суровата реалност на войната и политическите амбиции на една шепа крадци. Това би било като да влезеш в огледална зала, в която всяко отражение е различно и нито едно не е истинско. Възможно ли е Украина наистина да възстанови своята демокрация и да процъфтява, когато самия Европейски съюз се намира в състояние на криза и вътрешни противоречия? Така украинската победа в кавички се превръща в многослойна илюзия, същински спектакъл, изпълнен с дим и огледала. В този спектакъл главните актьори, политиците, лидерите и военните командири играят ролята си с надеждата, че накрая ще бъде постигнато нещо повече от разрушения и загуби. Но все повече изглежда, че това, което е на масата, е именно илюзия, една празна сцена, на която действителната победа е далеч от реалността. Докато огъня на този конфликт продължава да гори, а младите украинци губят живота си на фронта, остава да се запитаме дали Украина наистина ще намери своето каменно цвете или тази мечта ще остане завинаги заключена в света на илюзиите. И докато Запада и Русия продължават да играят своята партия шах с Украина като пионка, крайният резултат е все по-непредсказуем и тревожен. В крайна сметка Украина се намира в безпрецедентна дилема. От една страна, страната е водена от визията за пълна победа и възстановяване на загубените територии. Но от друга, реалностите на войната и дълбоките вътрешни кризи водят до опасни пропуквания в тази визия. Идеята за демократична и просперираща нация, свободна от руско влияние, е възвишена цел, но тя изглежда все по-недостижима, докато конфликта продължава да опустошава икономиката и инфраструктурата на страната. В този контекст понятието за победа започва да се размива, а разочарованието сред населението нараства. Запада, който първоначално стоеше твърдо зад Украина, също започва да се сблъсква с ограниченията на своите възможности. Въпреки големите обещания за помощ и солидарност, Европа и Съединените американски щати изглежда се оказват в ситуация, в която и те самите са в криза. Енергийният натиск, вътрешните политически противоречия и социалните вълнения отслабват силата на тази подкрепа. Във все по-напрегнатата ситуация Украина може да открие, че разчита на партньори, които вече са на ръба на собствените си възможности и може би ще трябва да преосмисли своите очаквания и стратегии за бъдещето. Докато театралната пиеса на украинския конфликт продължава, става все по-ясно, че това е игра, чийто финал е трудно предсказуем. Политическите лидери играят своите роли, международните участници правят своите ходове, а съдбата на милиони украинци остава висяща в неизвестността. Въпросът, който всички трябва да си зададем, е дали този спектакъл на илюзиите ще доведе до някакво реално решение или всички ние ще станем свидетели на трагичен край, в който нито победители, нито загубили ще останат удовлетворени. Приятели, това беше акцента, който подготвихме за днес. Благодаря ви за тази поредна среща с нашия вариант и с другата гледна точка. Пожелавам ви един усмихнат, ползотворен и устремен ден.